Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Сени. Аз съм Нели. Да. И днес ще ви разкажа за нещата, това шуми, за нещата, които съм си купила под въздействие на YouTube. Разбира се, става въпрос за козметика. Реално погледнато, сигурно около 90% от нещата, които ползвам, са купени под въздействието на YouTube, но тези, които искам да ви споделя и се надявам да се забавлявате, оказа се, че Ели ще се включи с два продукта. Тези, за които сега ще ви разкажа, са такива, за които си спомням много ясно кой... повечето, де. Кой ме е накарал да си ги купа, да си мечтая, разбира се, за тях и да направи усилието да си ги купя, защото повечето от тях, за съжаление, трудно се намират за нас в България. Повечето трябва да се поръчат онлайн, но както и де. Да не разводнявам нещата. Приготвили сме ги в една кутия и аз ще питам мама за всеки един продукт. Добре, преди да почнеш да ме питаш, аз започвам с четките за грим. Разбира се, за да получим добри резултати в грима, говорим, нали, сериозен грим, все пак не ежедневен грим, който е достатъчно да освежим лицето си, а ако става въпрос за по-сериозен грим, няма какво да се лъжем, много е важно какви четки използваме. Тук съм приготвила някои от четките, които, разбира се, че съм си купила под въздействие на YouTube, а именно четките на Morphe. Разкошни са, струват си всяка стотинка. Поръчвала съм ги от сайта на Morphe, после съм ги чакала на летището. Какво има, Елена? Кое точно не беше? Да чакаш четки, да летиш. Ама не, не, на митницата исках да кажа. Поръчвала съм ги онлайн, чакала съм ги на митницата, плащала съм им мита и са ми излизали златни, но наистина са много добри и си вършат своята работа. Вече нещата стават по-лесни, защото можем да си ги поръчаме от сайта Beauty Bay, ако не се лъжа. Да, Beauty Bay или Beauty Lish, не знам. И Cult Beauty, също Cult Beauty, английския сайт, също имат Morphe неща, които можете да си поръчате и те ще си пристигнат супер нормално по пощата. Четките на Rio Technique също съм си купила под въздействието на сестрите Саманта и Ник Чапман, които са създателки на тези четки Rio Technique. И последния дори комплект, който мисля, че го снимах. Да, снимах го в Instagram и ви писах, че съм много щастлива. Последния сет четки, така наречения Берлин, който си купих от тях, също просто са незаменими. Незаменими. Толкова хубаво са. Много съм щастлива. Наистина си струва всяка стотинка, която се даде за хубави четки. Разбира се, ако сте като мен маняк на тема грим. Нали така? Да. Добре. Хайде да започваме с кутията. Давай. Първото нещо, което ще пита мама, е това. Това е червилцето на Golden Rose Long Stay, матиращото червило. 0,6. Kiss Proof. Това трябва да се изпробва. Дали е Kiss Proof, дали ако се целуваш не се маха. Специално номер 06, най-често го чувах от сръбските влогърки. Бюти влогърки 06. Разбира се, че в нашите магазини също съм виждала цялата серия. Аз самата си купих този цвят, който е 04 от тази серия. И често казвам, ми е доста светъл. Аз си го купих есента и може би пък лятото ще е супер. Много ми харесва и това съм си го купила под въздействие на сръбските влогъри. Да, той изглежда по-скоро по-към цикламено. Да. Да. А виж, когато изсъхне е червено. Когато изсъхне, наистина, ето аз си го сложих, е червено, но когато го слагаш, ти си, о, това е някакво цикламено, много интересно. И знаеш, наистина се получава много приятен като червен цвят. Като се окисли, да, явно става такова червено лилаво, да е. Сега не е съвсем червено. Друго нещо. Aftershave балсам Нивея за мъже. Това малко бомбонче си го купих, мисля, от Дем. Защото при тях е възможно, имат такива мънички разфасовки, защото трябваше да го пробвам, след като толкова много бях чувала за него от твоята любимка, Елена, не моя, твоята любимка Ники Туториалс. Много я харесвам. Добре, и радост. Тя го използва в едно клипче, но казва, че
както и на мама, мирише на мъж. И много е неприятно това. Наистина е супер приятно, хидратиращо кожата, много разкошно е за база на, за фондиотена. Супер е! Обаче то мирише на мъж, много е неприятно. Просто наистина имам неприятно усещане, когато си го сложа на лицето, а нали все пак гримът е удоволствие и за, за нас, за нашите сетива. И много ми е неприятно това, че мирише на мъж. И това, което Ники прави, е да го смеса, например, с лавандулов или ванилов екстракт. Така ли? Не, няма да правя чак такива неща, просто не го използвам. Но си го купихме, то струваше 2 лева май. Няма значение. И наистина е права Ники, че много добре се отразява на кожата, но, но не мога да се мотивирам. Още може пък Нивея да решат да, да направят балсам за лице, за жени. Не Aftershave, а просто хидратираш балсам за лице. Така. Трето нещо. Да, това го обожавам. Това е извивачката за мигли на Шу Емура, която съм си купила под въздействието на Лиса Елдрич, гениалната гримьорка. Лиса Елдрич струваше 29 лева от Strawberry, от ягодката. 29 лева, мисля, че го купих преди 4 или 5 години. И когато дойде, имаше резервна гумичка в самот, в пликче. Бях супер изненадана. Викам, за какво па резервна гумичка, нали сега, какво толкова? Обаче съвсем скоро наистина се наложи да я сменя, но имайте предвид, че аз ползвам само това. Не съм купувала абсолютно нищо друго. И за всички тези години наистина смятам, че си струва всяка стотинка от тези 29 лева, които дадох. Много съм доволна и много хубаво извива миглите. Така, слагам аз. Да. Следващото на LA Girl Pro Conceal HD High Definition, разбира се, коректора на LA Girl. Ами най-много съм чувала за него от американските влогъри, не мога конкретен някой да назова. Аз съм виждала много влогъри, как да използват. Да, просто от тях го чух, нямаше ги в България, слава Богу, открих ги в DB Nams в магазина, който е в Мол България. С частта козметика, там имат щанд на LA Girl, вече може и онлайн в Beauty Select, мисля, че се казваше българския магазин Beauty Select, в който можете онлайн да си ги поръчате, няма всички цветове коректори, но можете да си ги поръчате и е прекрасен коректор, наистина харесвам го. Да, давай. Следващо нещо. Да, очната линия на Inglot. Мисля, че за първи път я чух от руските влогъри, руски влогърки. Beauty влогърки номер 77, черна точна линия. Много съм я ползвала, но както вероятно и сте чували, чували сте със сигурност, че много бързо изсъхва. В смисъл тя да, вече е неизползваема. Мисля, че имаше някакъв начин да я ползвам, да я втечня, но не съм се занимавала, просто защото дойде следващата на Изадора, която за мен е уникална и така съм я позарязала тая дори. Не, няма да я хвърлям. Има мисла някакъв начин да се втечни. Ами и аз съм гледала, че с на английски е Rubin Alcohol и те така си правят, например, ако си изпуснеш с Rubin Alcohol и ако си изпуснеш, например, някакви сенки и с това слагаш си. Имаш предвид начина, да, като станат на прах, да се да си ги направиш пак пресиран. Добре. Това е на Impala Fixing Gel for Loose Eyeshadow Powders. Използвах го днес нарочно върху клепача ми. На Impala този Fixing Gel го спомена Дани, разкошната гримьорка. Дани, предполагам, че всички сте я последвали в нейния канал Makeup by Dani. Ако не сте, отдолу ще ви сложа линк към него. Прави наистина забележителен грим, така драматичен. И тя в нейните клипчета преди време го беше споменала, разбира се, поръчах си го от Impala, струва няколко левчета, не помня, 2-3 от онлайн магазина на Impala и тотално наистина мисля, че си върши работата, защото идеята е като го сложиш върху клепача, имаш като мен е паднал клепач отгоре, да не ти трансферира тези пигментите отгоре. Mm-hmm.
нали, не трансферира, нали си седи само около. Да. Нали, тук отгоре нямам. Mm-hmm, еми, супер, добре. Не, защото не съм сигурна, че е възможно да се види на камерата. И този фиксинг гел на Impala, ако сте като мен с такъв паднал клепач и бихте искали да не ви мръднат тези прахообразни глитер сенки, които слагате върху клепача подвижния, това е продукта. Следващото нещо. Бахама мама. На пудрата на Бахама мама, на Дабалм, един от най-уникалните продукти за контуриране, които съм ползвала. А също го ползвам за ежедневен грим, за леко контуриране и на очите. При мен работи добре с този паднал клепач, леко така да приберем тази плът, която е отгоре над подвижния клепач. За бронзърстава също. Е, той по принцип е бронзър. И това, което мама ме е научила, което прави тя и за сенките си, ако използвате с четка, си го изтупва, за да може излишното да се махне и тогава можете... От една страна се маха излишното, когато тупнеш четката, от друга страна пък малко се набива в четката, каквото е, нали, набива се в самата четка с това изтупване, излишното пада и много хубаво се поставя, много премерен цвят за... хора като за по-светла кожа е наистина прекрасен, защото все пак има пък бронзери, които са много тъмни, да речем, пасват повече лятото. Но този Бахама мама е разкошен, знаете го. Също не мога да кажа конкретен ютубър, който съм го чула, защото то по едно време всички го повтарят, особено американските, защото там Дабалм е доста известна марка, така че... Добре. Бахама мама! Следващо нещо. Аха, да. Wake Me Up на Rimmel. Ето, това ми е стария вече, обаче още го издравям. Ама някой път, когато нямам време, си взимам от този новия, който така бързичко да си сложа. Но, примерно, днес имах време и си го чоплих това стария, като си го слагах. Разкошен другериен продукт за около 10 лева. Който може да ви свърши прекрасната работа, която имаме нужда, особено жените на моята възраст, над 40, имаме нужда от този коректор под очите, защото освен, че е пигментиран, разбира се, и много хубаво прикрива несъвършенства, ако имате под очите като малко затъмняване, леко, точно най- тъмни петна под очите, не знам дали ще прикрия, просто защото аз нямам, но аз примерно тук имам една веничка, която си я прикрива чудесно. И тук в края на очите имаме венички, които ги прикрива и озарява, което е фантастично. Да, наистина странно е, че аз си имаш... много отпред, отдолу. Ето тук, точно ти във вътрешния ъгъл, отдолу имаш синишко. Ами, много ти е тънка кожичката и за това. Та, това е перфектния коректор, който ще ви озари лицето. Понякога го слагам само него за през деня, когато бързам. Wake Me Up на Rimmel. Основно, когато го купувах, чувах за него от английските влогъри, по-скоро Fleur de Force. Тя беше Fleur, се казва, нали? С акцент. Тя беше, която много го използваше и... под нейно така влияние си го купих и много се радвам за което. Следващото, което също под въздействие на YouTube съм си купила, разбира се, това е на Sephora, мицеларната вода. Знаете колко много я обичам, казвала съм ви 1000 пъти, колко ми харесва и е приятно за лицето. Това е вторият, който сме си купували. Това е втората опаковка, скоро ще трябва да купуваме и трета. Много добре ни върши на всички работа за премахване на нещата от лицето. Разбира се, след това измиване и оттам нататък поставяме следващите продукти. И е много удобно. Следващото е едно от моите най-любими. Да, отново Дабалм, отново Damanizer Sisters. Ясно е, че покупката е повлияна от... американските YouTube влогъри основно, но това е нещо, което мисля, че всяка уважаваща себе си жена, която се гримира и иска така да е хайлайтнато лицето, да има най-добрия хайлайт, трябва да притежава Mary Luminizer. Разбира се, бонус в тази тройка са и другите три. Ако си ги купите поединично, просто ще бъдат, примерно Mary Luminizer, ако си го купите,
само него, просто ще бъде повече като количество, но според мен това абсолютно не е нужно. И обожавам тази тройка на The Manizer Sisters, The Balm. Супер! Пак, разбира се, американските влогъри. Следващо нещо. Следващото е на Буржуа Healthy Mix, любимия ми другериен фондютен в момента, който разкошно, разкошно се усеща в кожата. В Ремедиума на Витош, ако има, то да всеки Ремедиум. Е, не само в Ремедиум, навсякъде, където продава Буржуа. Да. Healthy Mix наистина е нещо вълшебно. От години от Fleur, отново Fleur de Force, го чувам. Чувам за този фондиотен, но тя е със суха кожа и никога не съм мислила да го пробвам. В Ремедиум беше на много хубава цена, много хубаво намалени и просто реших, че няма как да не си взема да го тествам. И от тогава съм най-големия фен на този фондиотен на Буржуа Healthy Mix, Healthy Glow и Flawless Complexion. Да, ето. От тук, от тази палитричка исках просто да спомена на Inglot, ето тази контурираща сянка, обаче за съжаление нямам как да я махна, за да кажа кой номер е, която си взех под въздействие на Тати. Тати беше пробвала на Inglot продукти и това беше също едно от нейните любими неща, тази контурираща пудра, която е в по-светъл цвят. Имам някакви периоди, в които много я харесвам, но в момента ми е малко студена и затова предпочитам да ползвам нещо друго. Мен нямаме време. Мен нямаме кифи цялото, защото е с магничета и хипер готино. А това с палитрата ли? Да, много е готина. Ами не е толкова готина, защото реално виж колко много разстояние губиш. Оп, много разстояние губиш в самата опаковка. За да според мен не е добре направено. Аха, да. MAC Prep and Prime, 24-часовата база за очи. Основно съм я чувала от Lustrelux. Знаеш ли я? Следваш ли я? Lustrelux. Която, на нея това е любимата база и разбира се, че си я взех аз и е, може би, една от най-добрите неща. Няма цвят. Аз съм чувала друго, няма цвят. Лаки, какво казвам. Да, няма цвят, но наистина, ако искате нещата да са на мястото си, това е 24-часовата база на MAC. Too Faced Better Than Sex, спиралата. Ами, наистина е, ако имам 48 лева, бих си купила голямата опаковка Better Than Sex на Too Faced от Sephora. Да. Наистина е перфектната спирала, просто не знам какво повече да кажа за нея. Отново съм си я купила под въздействие на YouTube, но не мога да фиксирам някой, който пък специално ми е повлиял. Давай следващото. Опа, накрая сме. MAC Prep and Prime Fix Plus. Това е абсолютно необходимото нещо във всяка така колекция гримове. Разкошно фиксира грима. Освен това, много хубаво помага на сенките, когато намокрите четката да бъдат още по-пигментирани, особено ако са с глитер. И е жестоко нещо. Отново, разбира се, съм го чула от влогърките най-вече. Свършил ми е, скоро трябва да си взема новичко. Да. Urban Decay, най-любима на света марка, исках да ви споделя за Soul Styles, единичната сянка от техните eyeshadow, която е просто мелеонова. Тя е невероятна. Тя е няколко цвята в едно и е просто нещо жестоко. Синьо, лаво, червено, розово. Да, не можеш, просто наистина жестоко, не можеш да го кажеш еднозначно. Double, когато triple, за хром. Така че Soul Styles на Urban Decay, нещо жестоко. Супер. Аз видях мама за първи път с нея и я питах какъв цвят точно има, защото не можех да разбера от една страна синьо, лилаво, розо, много яка, невероятно. MAC Soft and Gentle, супер. Това е продукт, за който мечтая от години, още от времената, когато гледам все още естествено, Камила Коелю, бразилката, която има два канала, един е на
португалски, другия на английски. Аз и гледах Камила Коелю, който е на английски. И дори заставката, с която винаги започват нейните клипове, тя си слага Max Soft and Gentle на скулите. И от тогава години наред мечтая за този продукт. Нямаше го в дълго време в нашите магазини на Mac. Явно като го заредят, също бързо се изчерпва. Но от няколко месеца вече е част от моята колекция и много, много съм щастлива и наистина смятам, че препоръките на Камила, а и не само на Камила Коелю, а и на много други влогъри, да, си наистина е фантастично. Много хубаво продукт. Да, бе? Още малко. Тази петичка на Dior, която се казва Trafalgar, Trafalgar 876. От две години имам канала ми, от тогава притежавам и тази петичка на Dior. Мисля, че тогава излезе преди две зими. И до ден днешен е нещо супер актуално. Супер актуално. Отново, просто всеки един от тези цветове можете да използвате и в момента и е супер актуален. Скоро дори си правих пак някакъв грим, такъв боровинков, винен. Много съм щастлива за тази петичка. Не мога пак да кажа някой конкретно, който тогава я препоръча. Просто гледах ревюта на новата колекция на Dior и точно тази петичка Trafalgar беше наистина нещо уникално. И като имах потвърждението и на уникалната гримьорка на Dior Галина Иванова, която също потвърди, че е нещо, което си струва парите, си я купих с огромно удоволствие. Аз помня, че мама, когато си я купуваш и тогава тази година беше най-известен този вилиният свят и просто тя беше, това е толкова невероятно, беше толкова се кепеше. Много, много съм щастлива и съм щастлива до ден днешен, защото все пак не е ефтин продукт, но е... Има си дори и турбичка. Абе, невероятно. Dior, просто Dior. И следващото му е най-любимо. Това е още една спиралка. Ще ви говорим за спиралата Great Lash, която е бестселър на Maybelline. И струва левчета. Колко струва? Не знам. 10? Да. 5? Не знам. Обаче е... Според мен е страхотен продукт. Много обичам да си слагам тази спирала. Много хубаво ми оформя. Така сгъстява ми ги миглите. Много хубаво. Много приятна ежедневна спирала. Проблема ми е, че пада под очите след часове носене. Но ако имате възможност да от време на време се поглеждате и да се коригирате, можете спокойно да я ползвате. Много добра цена също има. Нали? Да. Чудесно. Следващо. Следващо YouTube Make Me Buy It е The Pore Facial на Benefit. Толкова много слушах за този продукт, че реших да го пробвам, като си купих една от тези малки разфасовки, които благодаря на Sephora. Всички мислят, че благодарим за това, че пуснаха такива бестселери и хубави продукти в малки опаковки, така че да може човек да си ги купи и да ги тества. Купих я, очаквах да прикрие порите ми. Не. Нищо такова не се случи. Просто явно моите пори са наистина много сериозни и този продукт не може да ги прикри. Леко ги тушира. Сега трябва съм с ръка на сърцето. Нали, да кажа, че не е както без него. С него е по-добре. Обаче на мен ми се щеше малко повече. Може би... блогърките, които ползват този продукт и са много доволни, може би просто те са млади момичета, които нямат кой знае какви проблеми с разширени пори, но за съжаление това за мен действа съвсем лекичко. Разбира се, пак казвам, с него е по-добре, отколкото без него. Тук малко реагирам като жените, които очакват, като им сложа коректор под очите. Моите приятелки, нали, съвсем да нямат финни линии. Еми няма как, с възрастта си имаме финни линии. Те и аз така очаквах, като го сложа и край, нямам никакви... широки пори, не е възможно. Още не е изобретено такова нещо. Ами, ако знаете нещо друго, което може да помогне за много големи пори на лицето, моля, пишете отдолу. Това за момента просто леко ги тушира, аз искам повече. Така че това е също нещо, което си го купи благодарение на YouTube. И сега, дойде време за моите
YouTube Make Me Buy It. Първият ми коректор, който всъщност беше на мама, той беше вече по-към свършване, беше на Essence Stay Natural този. И аз просто един ден я помолих, тя ми го даде, но ми беше хипер тъмен, защото аз съм по-светла от на мама кожата. И ми беше много тъмен и аз тогава не съзнавах, че изглежда може би смешно. И когато вече почвах лека-полека да го съзнавам, бяхме с баба в мола. И когато го видях, просто ти казах, не, аз трябва да си го купа по-светлия, купих си го и в момента дори пак ми е по-тъмен. Но аз съм го чувала в една гъркиня, не знам точно как се казва. В една гъркиня? Не, една гъркиня го беше споменала. Тя го... И как така го разбра, като говореше на гръцки? Ами тя много ръкомахше, така много добре го показа. Беше щастлива, изглеждаше и го използваше за под очите си го сложи. И много удобен, и много ми е удобен, когато имам нещо точно на едно място да сложа. И моят, който използвам консилер, не мога това да го направя, защото той е по-голям, но този е по-гъст, той да, твоя е. Но този кремообразен. Е с шетчица, перфектно, мога да си го сложа и после с гъбичката, от която мина, невероятна работа ми върши и в момента през лятото, защото в момента ми е по-светла кожата. И следващото нещо. Последното нещо от нас, от мен е да напупа The Cat или само Cat 004, което е златното. Това е една тройчица с липстикс. Глосове по-скоро. Глосове, да. Единият е напълно безцветен, другият е по-към оранжево и третият е по-към вече червено. И това, което най-много ми харесва е, че не е толкова червено и е перфектното червено за деца. Тоест, той е липстик, нали? Пак си има едно такова бомбонско, нали? Да. Има си цвят. Има. Но не е едно такова много силно да е. Пък и можеш, нали, ти да прецениш колко повече можеш да сложиш, по-малко можеш да сложиш. И съм виждала пак Nikki Tutorials, моята любима. Тя го използваше, гримираше... А не е ли твоята любима Сен? Е, да, да. И тя го използваше като сложи на едно момиче, като glowy blush, т.е. като руж го беше сложила и той застива там и не мърда. Аз бих го използвала и за сенки за очи, които са в този стил glossy. Да, много и просто готово. Е невероятно. Той пак е много glossy, glowy, но замръзва там и не се мърда, което ме кефи на устните ми, като когато го сложа. И седи доста дълго време, аз пия вода и нали веднага после трябва да се погледна да не ми е изчезнал. Не изчезва и е невероятно. Nikki Tutorials е говорила за пупа. Ами... Това е новина за мен. Супер. Да. Аз мислех, че основно споменава американски продукти някакви. Но не само американски. Тя споменава много продукти и затова ми е много интересно. Тя си показва мнението и така... Казва си мнението. Да. Тя си казва мнението и така наистина... Виждаш от една страна как другите мислят за тези продукти. Има по-големи разфасовки, които са с вече, дори има за очи такова кет, но аз използвам това малкото. Купихме го на дюти шопа на летището. Да, не съм сигурна тук дали в магазините Блик, да, които предлагат пупа продукти, дали го има. Трябва да проверим. Не съм сигурна и аз наистина, но може със сигурност в някакъв сайт. Пък дори ако пупа имат сайт, със сигурност ще... Не, нищо не е сигурно, като става въпрос за доставка до България. Това ли е всичко? Това е всичко. Празна ли е кутията? Празна е. Надяваме се, приятели, че ви е било интересно да ви споделим нашите продукти, които сме купили под въздействие на YouTube, с оговорката, че всъщност те са много повече, но все пак не можем да говорим цял ден за покупките под въздействието на YouTube. Благодаря ти много, че ми помогна, Елко. Не забравяйте също така да харесате видеото, да се абонирате за SM Беги и ще се видим в другото клип. И харесва ли ви моето бижу? Да, и моята диадема харесва ли? Да, диадемата си е правила сама Елена, а това е моето бижу, разбира се, че е направено от Изабела. И много яко, много яко. Надявам се, че ви харесва. И сега вече чао ли сме? Да. Ти си чао. Чао! Чао!